Стига. Здравейте, аз съм Иван Дечев от Астрафолио. В днескашното видео ще видите пълната трансформация на това Audi A5 в RS5. Ще сменим броните, масата. Тук на пикапите ще сложим повече диоди. Вътре е от стандартния сив алуминий. Ще бъде направен в Guant Carbon Folio. Всички хромирани лайсни и елементи е тук. Около стъклата ще бъдат направени в черен гланс. Сменяме задна броня дифузор. Както може да видите, при A5-цата тук има две гарнета. При RS5-цата те са 4. След като сменим дифузора и бронята, ще закараме колата на човек, който ще монтира нови гарнета от тази страна, както ще сложим и още две от тази, за да запълним дифузора. И едно от най-интересните неща, които ще направим, ще монтираме саунд генератор Пантера. Тоест, тон колона, която се инсталира от външната част, има вероятност да бъде сложена зад бронята, има вероятност да бъде сложена и в багажника, като се изреже дупка, да звучи надолу. Но това вече ще го решим в последствие, да видим дали има място, понеже генератора малко по-късно ще видите е по-голям. И трябва да му намерим място, като този сам генератор може да управлявате от телефона или с дистанционно, може да спрете колата да е шумна, да звучи като Lamborghini, Ferrari, например, да Audi RS5 в случая, ще го направим ви. Това ще видите малко по-късно в видеото, доста интересно. А цвета на автомобила ще бъде Nardo Grey.
сме почти готови с екстериора на автомобила и преминахме към интериора, който е в оригиналния сиф алуминий, дран алуминий, и ние ще го облепим в черен гланд карбон фолио. Много хора го наричат 3D, 4D, 5D, но това са китайските варианти на карбон. Всъщност карбона си е един, имаме гланцов, имаме мат, който е като матовия релефен, а гланцовия е напълно гладък. Нашите колеги от Bass Dealer проверяват къде е възможно да се монтира саунд генератор. Здравейте! Имаме задача да монтираме този саунд генератор, главно ДА5, който имитира звук по предварително зададени програми. Целта е да го закрепим възможно най-добре. Може би до самата генератор.